състезава с Николай Серев, играч на Warriors. Здравей, доста злощаща загуба за вас. Какво е твоето обяснение? Ами, бих казал, че е поредната такава. Няма да бъда се още, за съжаление. Ние сме млад отбор, събрахме се доста, как да кажа, скоро преди самото състезание. Общо взето нямахме кой знае колко време се работваме. Може би това е една от причините да не седим чак толкова добре на терена. Другата причина, според мен, е чисто психологическа. Просто някои момчета за втори път играят в аматьорската лига. Въпреки че аматьорска, бих казал, че нивото е достатъчно добро да се изискват определени знания и психологическа подготовка, да може човек да даде най-доброто от себе си. Да, какво ще работите, за да изчистите някои грешки, защото виждаме, че имало какво много да работите. Ами, най-важното след от състезанието на купата е да запазим ядрото на отбора така както е в момента, което би ни помогнало с тренировки да изчистим необходимите грешки и съответно играта ни да стане по-бързо и по-остро, което би довело до по-нататъчен успех в турнира. Аз лично бих казал, че има състезатели, които са достатъчно добри като физически качества, просто имаме мал шанс да не успеем да ги разгърнем по-много в текущото състезание. Ще участвате ли в новия сезон на НАВП или може би като друг отбор, освен Уорс? Ами, моето лично мнение е, че основната част от отбора ще се запази, дали ще е в подсъщото наименование или ще създадем някакъв нов отбор, и това ми е трудно да коментираме в момента, защото все пак има доста време до започването на шампионата, но аз лично за себе си бих казал, че със сигурност ще участвам, защото емоциите, положителните емоции, които ми носи състезанието в аматьорската лига, са нещо, което не мога да замена. Въпреки че за съжаление сега записваме загуби, това е просто един етап, който бих казал, че само може да кари един характер, който разказва. За организацията, дали сте доволни и вие като нов отбор? Да, значи аз играх в отбора на Косминец още в първенството миналата година и бих казал, че още тогава ми направят много добро впечатление професионалната организация. И бих казал, че на доста високо ниво и други лиги, както и професионалната баскетболна лига, съвсем спокойно могат да хвърлят един поглед как се прави едно първенство все пак. Да не забравяме, че това е аматьорска лига, хората работят, трудят се, други учат. Трудно е да се съчетава толкова много желаещи състезатели, да мине всичко безпроблемно. И това, което ми прави най-добро впечатление, е, че въпреки възникналите трудности по време на лигата и сега на купата, мисля, че организацията е достатъчно добра да се справи с тези без никакви проблеми. Добре, благодаря ти.